Здравейте, приятели на Spect Auto Toyota Бургас! Намирам се в нашия шоурум за проверени употребявани автомобили, който се намира на улица Индустриална 19. Днес ви представям един от най-изисканите предпочитани седани в премиум класа, а именно този Lexus ES300H. Този елегантен бензин хибрид от 2019 година впечатлява с 218 конски сили мощност и изключителна икономичност. С пробег само от 89 206 км, автомобилът е преминал щателна 100-точкова проверка по програмата Lexus Relax. Lexus ES300H предлага баланс между лукс, комфорт и технология. Впечатляващия дизайн в линията F-Sport, спортно окачване, LED фарове и характерната решетка придават динамичен облик. Интериорът е изискан и просторен, с кожена тапицерия, електрически седалки с памет, двузонов климатроник и мултимедия Lexus Premium дисплей с навигация и пълен аудиопакет. По отношение на безопасността няма компромис. Системите Lexus Safety System Plus, включително адаптивен круиз контрол, асистент за следене на лентата, предупреждаване за сблъсък, осигуряват пълна защита за вас и вашето семейство. Този автомобил може да бъде ваш за 66 990 лева, а при лизинг месечната ви вноска ще бъде приблизително 628 лева. Заповядайте за тест драйв в нашия шоурум в Бургас на улица Индустриална 19 или разгледайте повече предложения на spectauto.com.